Попа ще разправя. Каже, даваш мет и после да целуват Бог. Ма и ни го попа ти кой разправя, защото му бръсна брадата. Та година булка, година люлка. Айде. Само за да държиш да се вземат кръската. Тая година. Честито. Жив здрав и ти. Всичко да мине по метро масло. Айде. Честито с кръстите. Чакаме поканите за кръскането, брат. Чакаме ни сватат поканите. Ese es el marido de mi prima. Да не викат после часа може. Дикси, доживеем и тази сватба, Дикси. Доживеем и тази сватба. На малкия Аз си преписвам. Това е само кръстника целуват. Мен никой не ме целуна. Само кръстника целуват. Айде. Само кръстника целуват. Значи мен се ме пропущате. Само ти ми бегаш. Колкото можем. На пръсти. Сега ще се подпишем тук. Пита беше. Благодаря, че ме знаете. Значи получавате много целувки. Пристигнете! Колко мириш! Костадина, колко мириш, Сега ли пристигате? Боби, дали после едно погледче към Венци, как пишеш? Така. Лука, погледни към Венци сега. Така.
Давай, давай. Кръстник, мене гледай, кръстник. Оп. Да. Така. Дени, айде снимай. Да, снимай, дай, снимай. Айде ти, да станете тук под Така. Не бе, не оставай букета, бе. Не, букета не го оставай. Букета не давай букета. Дени, ти снима ли с моя телефон? Да. А? Венци. А? Ай само едни дипломата, дядо папе, я вземи. Така. Айде сега без дипломата. Това е дипломата за семейен живот. Дай целувка сега. Чакай, пак, че не съм снимал. Пак, че не бе включил камерата. Дай още един път. Така. Сега снимам. А да ни направиш една снимка? Айде, дядо папа, айде. Тук под венеца, така, дядо папа е. Я. Много се заднееме нещо. Боци. Давид Бланко. Сипай, бармане, догоре. Цецо, ти не си учил за кръчмар, бе? За кръчмар не си учил, ти знаеш как се налива, бе? Queres uma tortilha, Maca? Dai. Sofi? Лимонада, бе, не дават лимонада, бе. Скрита камера. Кръстница, скрита камера. Че не видят, че снима. Така, сипи бармане догоре. По-малко, че е студена. Кой е, донесъл ли лимонадата, бе? Какво пиете, бе? Кока-кола, бе? Ние сме на вино. На вино, сега че пиете кока-кола, бе. Той донесе бирата от каса на пига, бе. Тук сме. Има бира. Покани. Добре. Да се кане, защото ако не се кане, някой да ме кане. Мале. Така. Здравейте. Страхотни мезета направо, Валерио, страхотни мезета. Наталя, подай ми искаш или бира? Айде пи. Otra vez. Que se bese. Otra vez, que se bese. Мене се няма кой да ме целува. Батко, цецо, не те слушах. Да не ме слушате, бе? На здраве, момичета, ми снимам ми как. Аз за къв съм тук. Да те пуща ли? Тъвтиш като такова. Да те пуща ли? Да се види. Отче, кой ще пинеш? Вело ли? Чакай, че то свърши. Айде, господа, пригответе се. Боци! Моля за уважение към обоженците и да ги посрещаме здрави и аплодисменти.
2016 година е щастлив ден за вас, скъпи младоженци, защото днес е първият рожден ден на вашето семейство. И сега, отправяйки се заедно към първата ви обща тържествена трапеза, минете ръка за ръка под тази трицветна дъга. Според поверието, дъгата носи щастие и всичко, което си пожелаеш под нея, се сбъдва. Бяла е дъгата, като бялата рокля на булката. Бяло и светло е душата им днес. Бяла е радостта, бяла е искреността. Бъдете не само добри приятели, но и съпрузи. Това в едно семейство е по-трудно, но крайно необходимо. Делете с истински очи и хляба, и леглото. Червената дъга е като кръвта ви. Червен е и цветът на любовта. От днес кръвта на два рода се слива, за да даде начало на ново поколение. Предайте му чрез вашата кръв и любов всичко българско и вечно, всичко истинско и добро, което сте получили чрез любовта и кръвта на вашите родители. Нека децата ви волно да растат под синята дъга, под мирното, топло и родно небе на България. И Испания. Испания. Изгрей ясно слънце, да огрееш двама млади. Двама млади неженени. Те искат да се оженят, дом да редят, шарени люлки да люлеят, древни дечица да милуват, да добруват. Нали ти рекох, моина мале, не гради нова градина, не сади цвете всякакво. Ето, не чувай мома хубава. Ето, мале, дойде време, сватове дойдоха. Цветето ти обраха, момата ти взеха. Ела се вие превива, мома се с майка прощава. Прощавай, мале, прощавай. Много съм ти, мале, досадила, ядова създавала. А ти добра дара даряваше. До днес съм, мале, тебе слушала. От утре свекари се кърва ще слушам. Прощавай, мале, прощавай, за това дето си ме носила 9 месеца на сърце и 3 години на ръце. До сега бяхме, мале, наедно, а сега жива раздяла. Обядът ще си обядвам със свекари, свекърва и по-млади дебери. А ти, мале, цветето да ми поливаш, заран със ситна русица от планина Водица. А вечер, мале, със сълзи. Прощавай, мале, прощавай, до днес теб съм слушала. От утре свекари свекърва ще слушам. Ама как се отделя жито от слама, тъй се отделя чедо от мама. Напред престъпяй, младо навесто, напред престъпяй, назад не гледай. До нея. Над момини двори песни закриват. Едната се вдигне, другата падне. А над момкови двори 2 слънца греят. Едното залезе, другото изгрее. Я излез, мале момкова, да видиш какво добро иде. Добро иде, още по-добро води. Гълъб иде, гълъбица си води. Месец иде, деница си води. Син иде, мале, снахица довежда. Кога расната, порасна синчето ти, мале. Скоро беше, на скур го държеше. Скоро беше ожулено коляно, целувка лекуваше. А сега коджа ще стана. От теб се отделя, свой дом иска да събере. Свое огнище да има. И стопанка по сърце си е избрал. Иванички огъня. Дай му, мале, въглече от своето огнище. С пламъка от майчиното ти сърце. Своето огнище огън да запаля. На булката. Наталия. Вземи част от вечния огън, млада невесто, и помни, на този огън детски пелени ще сушиш. На този огън мъжът ти премръзнали пръсти ще сгрее. Този огън ще пали скрива в очите и телата ви. Въгленче от него един ден ти ще предадеш на саха си. Не позволявай дъжд да го гаси и пепел да го покрие. Огънят е вечен, но и хлябът е вечен. А сега майката на младоженица нека да вземе пипката и да захрани младожениците. Малки залъчета, да ги не отдавиш. Малки залъчета. Айде, дръжи го, айде, дръжи питата, айде. Малки залъчета, да ги не отдавиш.
леко на свекървата пръстите. Внимавай, Наталия, ако имаш ли капката, 9 пъти я сдъвчи. Ако не се задавиш, когато я глътнеш, добре ще се разбираш на свекървата. С радост те посрещат в новия дом. Еднакви са хапките, щедра е майчината ръка, както към снахата, така и към сина. По древни времена виното за българите е било свещено. И сега свекара ще предложи по чаша изкращо червено вино, събрало в себе си топлината и слънцето на българската земя. Бащата на Матушето казва: на здраве! Чукай се, виж. Дай. Браво! Хвърлете леко отзад кръстниците, хвърлете чашите назад. Айде сега, обърнете се и ми кажете, Наталия, колко парченца стъкло виждаш? 20. Колко си? 3. 23. 23. Колкото са парченцата, толкова да са момичетата и момчетата във вашия дом. Нека сега младоженеца да вземе булката на ръце, ако може. Може. И да отнесе на мястото ѝ. Може. Той я носи вече, може. Роклята, внимавай. Както я носиш сега, така да я носиш цял живот. Хубаво е това мое семейство, Абидес и Катерина. Кръстник, изпотил ли си се, притеснил ли си се? Май нещо си съм изпотил. Айде тия бе момичето ще направя вятър и ще дължат от мястото ти. Кръстнице, не се притеснявай. На мен после. Вижте, ви момчета сме ги подготвили също да отпет. Да доведат до мястото. Момчета, внимавайте с кръстицата, момчета! А сега от името на младоженците и техните семейства ви пожелаваме место на скарване на вечерта. Яки момчета, браво! Да разлежим и носим кръстиците и ние, така! Абе аз знам само право и дайчо, друго не знам. Por favor, mi amor, por favor. Soltero, que te busca te veremos. Soltero li si, bе?
Влади, поигри!